днешният епизод на Криеница ще имам отново скрита готина кола. А именно, както виждате, става дума за Audi RS7. Дали ще успея да открия този звяр и ще се измъкна ли? Предстои да разберете. Разбира се, ако желаете още подобни епизоди на Криеница, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, преди самото начало, искам да ви покажа и 7-те локации, на които ще бъде възможно колата да бъде намерена. Освен обаче, че аз ще бягам с готина кола и останалите, които ме гонят, когато ме видят с тази кола, ще имат правото да сменят и техните. Като цяло ще бъде лудница. Сега ви оставам с клипа и ви пожелавам приятно гледане. I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Добре, маняци, дано сте готови. Раз, два, три. Мизерници такива. Така, хора, както знаете, има няколко места, на които може да бъде спряна RS7-ца там. А, от какво е това такси, аз бъде подвижал. Мисля, последното място, което да проверя или малко по-натам, да бъде ето тази сграда, защото има шанс да бъде на този паркинг съответно. А пък качването на последният етаж, слизането обратно ще бъде пълно мъчение. What? Това какво беше? Така. Топа, че съм в колата. Те не знаят, че съм жена. Здравей! Има ли вариант да си върши? Не знам дали се то дали няма се върне. Мизерника. Връща се, проверява там, опа, втори дубъл. Вече двама минаха покрай мен. Ма, им си. Така. Добре, потегляме. Първата локация, на която ще проверим дали RS7-цата е паркирана, е ето тази тук къща. Този паркинг на Grove Street е много рискован, защото влязали там трябва да сляза задължително от колата, за да проверя дали е там колата. А това много не ми се иска да се случва. Това не е бот. И така. Ето тази къща, не. Колата няма тук. Тръгвам в обратна посока. Това е трудно. Да. Да проверя паркинг. 6 минути до вземането на къстъм колата. Не разбирам кой кой. О, мизерник. После, че излиза по домата. Нещо е много съмнително. Нима очи, нищо не казва. Пичи гайм Криница, винаги е съмнително. Най-лошото е, че не мога да си оправя карането. По това ще ме разпознаете. Още една локация, на която колата я няма. То вече ми видя. Нали знаеш, че за да си оправиш карането, някой трябва да те види. Чистки камион, дали може да е тук? Може да съм всичко, може ли да съм пеша? Може ли да си иска костюми? Това Васето ли бе, човек? Много ми е сус. Значи... Сега нарушнявам мръдна. Това той ли е, човек? Смисъл, виж го. Не знам. Много е сус. Той е! Мизерници такива! Знаех си, че той. Къде? Е, сега е времето да... Зад синия. А, виждам някакви деца блъскат, идва. Времето да мине е от тука. С кое? През пушарната. Кое е той, бе? Не е той. Не е той. Той ни мами, бе. Човек, това беше едно към една. Да видя дали колата не е тука. Бързо! И Васил, ти се засмя много... Няма я. Правилно, между другото. Демит! Добре, отиваме към паркинга. Искате ли ви кажа, че го намерих? Къде? Еми той е невидим човек. Ангеле. Е, го е тука! В черно камаро! На болницата! Това е на пожарната! Там ли? Абе, човек, не види ме! Да не съм бъгнал! Сигурен ли си? Яс лес! Слизам, чакай! А, не си ти!
Какъв шанс съм се тези автобус? Ще го взема. Не знам. Това е в категорията на нещата позволени, така че... А мога ли да сляза да го прибия? Зерник! Мога ли да сляза върна да пробия някой? Можеш. Това е Васил, бе, бате. 4 минути минаха! Аз още не съм намерил колата. Не, хора, факт, тук няма никой. Този ме подмина. Да, на... Чакайте да се огледам, че трябва да карам към паркинга. Добре, качваме се на паркинга рязко. И да видим дали най-отгоре не е паркирана РС-7-цата. Абе, някой може да на синия мол. Че моя страна най-много разпознава се. По-малко от 3 минути ще мога да взема колата. Това с камиона малко кара бясно. Някакъв и не видим. Сто от камион. Аз не виждам някакъв начин да го намеря, ако не направя пак. Опа! А, сега удари тази камион, ай го видя. Оуф! Няма я и тука. Васе е в камиона. Не, но 100% ще ме видите, защото аз видях абсолютно всички от вас. Ага, и къде? Така че... Тайна майна, маняк! Чакай, боче! Добре. 2 минути до вземането на колата, аз още не съм я намерил. Трябва да я намеря, защото... Какъв шанс е да взема бокучийски камион? Аз вярах, че ще бокучийски камион. Мале, тук могат да видят следи, ако се качат обаче. Аз така съм дрифтил. Той има нов автобус, това е проблема. Някой идва към паркинга. Той бокучийски камион тръгна, ме изпревара. Някой още знае как изглежда той. Не! Две къщи останаха да проверя. Миналият път беше... На гроб, отивам към Франклин. О, пожарна! Мизерник! Не! Намери ли да? Ужас! Не съм намерил колата! Какво е това NPC, бе? А, значи на пожарната, верно! Пожарната... Ай, то веро, че и там може да има кола! Не знам. На пожарната! Или си черни, те питат, бе? Аз съм. Ох, то сега ще се върне за мене. Ама, значи он е бил някъде на пожарната, бе, бате. А не, той ние всички минахме до пожарната. А, къде сте? Кой е? Това имаше NPC с... То ме подмина. Каска, бе. Забравих да проверя пожарната колко съм взел, ако е била тука колата. Аз съм минал, бе! Няма я. Отиваме към Франклин, това наистина вече е... Това ли ми казваш? Една от последните локации, не вярвам да я сложат два пъти подред на Grove Street. Ще е твърде тъпо от тяхна страна. Ама има и логика. Обратно психология. Да я сложат на същото място, на което беше предния път. Никак ми не е, докато не си оправя колата отпред. Така. Имам по-малко от минута. Добре, бе, колко? Време, което трябва да изтече, за да взема колата, така че смело се запътвам към гаража на Франклин. Видях някаква бабка. Се движи много бързо. Това го усъствам за вас, ето някаква бабка. Това ще го изнесе. Каква бичка, бе? Еми не знам, човек. Ела, виж който е. Може ли да е жена той? Ами, по принцип може и всичко. Всичко може. Да. Аре, поне го прилича до мъже. Ами... Къщата на Франклин? Е, това май беше гаража. Това е абсолютно всичко. Опа. Кой е това с този джип, бе? Аз. Слизам от тука. Ой, той е прилича. Опускател. Имам идеално време да се кача. Я да видим. Уууу! Бейби, летс гоу! Ето я! Добре, бе, Васе, къде си, бе? Е, сега вече ще ме намерят. Да, го знае, чу. Не знам, не знам. Това ще е трудно. Ма ние тримата си въртим в едно кръгчето, какво искате да бъдем? И то... Абе, той взема... Взема колата, взема РС-7-цата! Минаха 7 минути и половина, бейби! Точно накрая я открих! Точно накрая една от последните локации! Значи ти се въртя около локации. Ами, абсурдно всички локации почти проверих, само две майми останаха. С женски герои. С женски герои? Знаех си, че е женски герои. Червен женски герои. Знаех! Това падаше не ми познай героя, не! Лъже! Верно ли бе? Не съм. Ама къде е РС-7-цата? Не знам. Ама не знам, кара, аз взех са тази. Май на бензиностанцията. А той ли е, бе? Не мога го видя да ли... А, да, той. Добре. Пред си няма... Не мога го видя. Франклин. На Франклин, да. Франклин...
Да, на другото ръчко. Това не завива! Това не завива! Бързо е на куче, обаче няма никакво завиване, тост пък. Аудио. Да бежи на станция. Пак на гроб пътува надолу. Леле, ама колата му е малко манена. Да, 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 да! Ти така си мислиш! Аз почти спирам нагоре, за да нагоре, завивам. Нагоре, нагоре, нагоре. Наляво, наляво. Ай, Бриус, капан мръсен! Оу, какво е това? Нещо, което си ясно не е. Какъв додж, бе! Додж, бе, пич. Моето е додж. Зави на дясно. А, дядо, виж ти откъде мина! Как ме избускаха сърце! Не, ние се хлъзнахме, не сме се докосвали челно. Да, и на мене ми мигна. И мене ми мигна цялото време. Мигна ми, стана всичко черно и не го виждах, човек. Точно когато се виждах. Кватро! Кватро! Кватро, няма... Я да видим. Броиш, няма да те спаси. Помоги! Форматик срещу. Къде е Васил? На... На бежа червената. Обръща обратно към Гроу Стрит. Майко... Лези флюшката в ляло. Васе, ти... Не гледаш назад, бе? Не, ми не гледам! Къде е, бе, пичо, бе? Виж сега, но са реци на задното, е 4 по 4. Абе, да, къде е, бе? На Риос се трябва. Това, бе, на пожарната. Имам една идея. Имам една идея, как да им се измъкна. На трамвайните сега. Не готово се развина с мене. Ага, някой... Леле, зави... Зави на дясно. Бързо, бързо, бързо! Може би е към пожарната, най-вероятно някъде там. Не, не, не. На пожарната е пред пожарната. Пава! Как го видяваме? Не, аз го видях вътре. Кажи ми на къде ще завие. Видя ли ме ти, бе, изрод? Да, бе, видях нещо. Имаше сигурно вътре и гледам се, загледах и изръж го видях, че... За това, защото аз съм го правил този трик. А, така ли? Аз съм го правил на три примици, поне съм го правил. Мизерник! На трамвайните релси на центъра. Да, това няма спирачки, брато. Ох. И с фикс няма. Брат, аз не мога го настигна с това. Къде? Бяхте ме хванали доста... Готова капреци няма отива зад черната дистанция. Ще обърне отново, а не, към Франки ме това. Браво! Не ми мило! Чакай! Няма да ви даваш! Гледай си работата! О, майко! Ангел, гледайте го прави, Ангел! Гледайте го прави! Той е безполезен, ох! Май, това Мерцедес! Това Мерцедес ме засипа! Оле, колата ми! Леле, шутно! Оле, колата ми, какво се случва с нея? Аз угаснах малко. И аз угаснах. Я пред Ангел угаснах и го предсакаха всичко. Така, сложихме и раздувки на гумите. Първо няма завиване, второ няма спирачки, трето няма... Слане са... На дясната гума е много по-голямо от това на лявата. Я отказвам, че ересевицата е тук по-голямо. Да! Хуууу! Той е умрял! О, всичко стана бяло! Какво се случва? Той е умрял, рад! Беше ти забрал колана! Ле-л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 е
ни скоро си карал. Тесто е нещо. Леле, капака ми замина. Моята класа също е доста засипана вече, имайте го предвид. Гаци няма ве. Леле, това няма забиване, брат. Боса се в дърво. Къдърното ва се. Да, брат, муску кола. Брат, мисля, брат, моето вече не завива. Моето вече много, много трудно завива. Ау, и двигателя ми. Двигателя ми е започнал да се поврежда. Тихо. Ау, няма спирачки. Пред синя вол. Това беше на косъм. Навря се между които синя вол. Брат, писна ми става игра. Браво, Ангеле. Къде? Не ми тръгва колата, няма и нищо, ей! Ей! Ей!
Да не съм се изключил пила. Аз върши ми горивото. Мотелите. Олей, моето гориво обаче. Не бе, не, няма гориво, няма гориво, ама. А, остава бе. Значи се е щупила. Как за, как запалваш? Оу! Как си взяваш блясък само? Ааа, след си влез. Къде оти? Брат, виж, тъп, той голям, ще я зави. Ай, го е тука бе, на синемо. Ааа! Обърна, обърна. Идва към тебе. Няма! Не! Не мога да зави. Туе! Това си за GTR ли бе? Не работи нито си за нито, нито напълне на енджин. От тем менюто отиваш на вико и тога енджин. Аз ще бягам бавно, защото този бързото е по-трудно, честно казано. Ма си мога, човек, аз само преча на ангел. Повече ме оцелвате като карам бързо. Не, аз ми писта, бате. Бах ти трола. Аз не мога да забивам. Вижте, кури, два пъти го настигам, два пъти ме блъска. Това ме запали като камион. Някой тук що ми стана? Едно съм трактор, брат. Абонат. Здравей. Завръщам се. Виждаш ли? Виждаш ли какво случва? Къде е? На пожарна? Къде е? Не бе, човек, не мога хита. Брат, аз просто ви троля. Вие не може да ме оцелите. Оу! Това боли. Ох. Ох. Негото е здравичка. Мале, абе не е много здравичка. Да бе не. Уууу. Порта кола. Почва да гасне. Почва да гасне. Трябва да я сменям. Моите умре. Как сега? Мале, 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 мале. То всичко живо излезе от нея. Викаш... Умря. Васе, тая кола не знам още как бъде, ама със свински опашки трябва да крепиш. Да. Къде са? Ханал съм го. До синя мол има една уличка там. Да. Слиза, слиза! Плус 100, плус 100 е! Бебе! Как се сли? А, какво как? Полицай! Полицай! О, слези и се телепортира обратно в колата, за да не измами. Мол, чест. Зад някаква улица влезе, не знам какво е това. А, почне да припадам. Зад къщите, зад къщите. Не знам кой е мапка ти! Не, като би! То му е шот на епич! Ай, взема ня... някаква друга кола! Аз това пра... Брат, не мога да я взема, много съм дебел! Не мога вляза през основната! Хе, шот съм аз от това една света! А, той е умрял тука! Ей, бог! Къде? Къде? Махай се! Къде е Васето? Ако е терел си. Аз съм малко мъртъв, така че не мога ти кажа, това беше последното, когато сте го видя. Не, клан! Мале, добре, че не ме оцелихте. О, аз ще викам. Колата ми... колата ми май приключва. Не! Аре, уе. Не стане, брато. Така. Пали дебелия GTR. А, така. Ооо. Трамвайните. Бръм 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 бръм. Излезе на синя мол отпред. Абе и това е доста бързо бе. Вашите коли са също. Само да кажа, че GTR-а се управлява много по-лесно отколкото Audi-то. Ето GTR-а е по-лесно. Даре, виждам там откъде ще излезе. Здра... А, не, не, отзад. Къде? Зад тия нещата от задните улици на Франки. Аз съм взел нещо, че го заболи. И пука. Много. Не го бате вас! Аха, разбира се, това не се чупи! Къде? Червена, червената бизнестация ще излезе. Къде е този, бе? Ебе! Не, не, другия! Оле, това си е ламбо! Не, не ме пуска! Как е репе ракита, бе? Как е такова? От... Какво е командът? Да, имаш в багажник, бе. Да. Мисля, аз мога го използваш. Пожарната! Аз 3-4 пъти вече си потушил. Да. Това няма спирачки. Две минути. Дари от там. Няма спирачки, аз нямам забиване. Абе, ей! Аха, да, да. Чупа, би! Аз съм малко по-още. Аха, ти се пъцака така сам. Къде си, бе? На боквите. Разка... О, това е извън зоната. А, не, изидаш извън зоната. Кой е сламбото, бе? Терекомизерника.
Ох, фра, тук е. Газдва, Марина! Брат, ти си сламбо, ей! Засипаха ме! Е, сега вече стана трудна работата. Поп-поп-поп-поп, газ, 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 газ! Миличкото ми GTR-че! Да, само бе тепло. Еми, моята кола вече беше... Да, моя! Ата! Спирам го! Как това не се щупи? Мале! Това почва да угасва. Не! Ох! Блъскаш си колички! Ох! А, той се обърна. Вие докато не ме обърнете... Да, между другото. А, това как му удари мизерник? Шибай го! Дай му душата! Аре, бе! Как мога си нека дърви да пуснеш дърво, бе, пич? Давай, падам! Айде, слизайте, слизайте да го утепате! Бате, не мога да сляза! Колко 5 плюс? Много! Има, че не мога да бежа! Чакай! Мънчи, пусих! Умря! Няма да гля! Няма сланинче, умря! Тази жената на Васил, какво? Ами, до тук ще приключваме с тази криница. Оцелях 20 минути, който се води за оцелял и избягал. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!